Здравейте, този път ще ви покажа Smart Contact. За направата му съм използвал ESP8266 на Olimex. Така, единственото нещо, което трябва да се използва този контакт е да се включи към електрическата мрежа. Така, за консуматор ще използвам тази лампа. Така. От към софтуерна част на платката съм заредил Internet of Things софтуера на Olimex, а от към сървърна част използвам Home Assistant. Това е системка на Python 3, написана, много готина, и в случая би трябвало сега лампата да светне. И така. Но ще ви покажа нещо малко по-интересно. Тази система има възможност да следи това дали даден човек си е вкъщи или не. И в зависимост от това да има някакви решения. И ето, в случая iPhone, където пише, това е моят телефон, и пише Away. Ето, последно съм си бил в нас преди 18 минути. Да. Всъщност телефонът е тук. Сега ще включа GPS-а и би трябвало тази лампа да се светне поради факта, че съм се прибрал. Така. И ето. Вече лампата се светна, тъй като пуснах GPS-а. Той отчете, че съм се прибрал и сега пише, че съм в къщи Home. И на тази база може да се използва, за да взима решения, в зависимост от това дали си тук или не си тук. Това беше от мен. Чао!